Кой да разследва главният прокурор? Какво предлагат управляващите? Започваме. Поетапно вакциниране на групи, доброволно и безплатно. Какво още включва националния план за вакциниране? Населени места без достъп до интернет. Децата там, дори да разполагат с устройства, нямат никакъв шанс за онлайн образование. Днес седим от господина ми и изпрати тест, обаче аз не можах да го видя и не съм го решавала още. Защото нямам интернет. Европейската комисия отново ще съди България за мръсния въздух. От комисията смятат, че постигнатите резултати са незадоволителни, а страната ни все още не е започнала да действа и да прилага мерки по места. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосев. Първият вариант на националния план за вакциниране вече е готов. В него се казва, първо ще бъдат поставени ваксини на лекарите, сестрите, санитарите и служителите на МВР. Втората група вакцинирани ще са хората над 70 годишна възраст. Детайлите ще бъдат уточнени до утре, когато правителството трябва да го одобри. Планът за ваксините вече е готов на Чернова. Остават някои детайли, но 100% е сигурно. Всеки, който желае доброволно и безплатно да си я постави, да може да бъде поставен. Това се иска от вас, професор, полковник Гигов. Дори ваксините да дойдат утре, страната ни вече знае как да ги разпредели. Това увери началникът на новия щаб за имунизациите. Първите групи това са, които са непосредствено близо с болните, опасна установка. Това са лекари, сестри, санитари в този аспект. След това са определени като втора група, тъй като... Там са и шофьори на линейки, нали, всичко, което е вързано. Причиното и служители на Министерството на вътрешните работи, които също имат контакт, така на затова са представители. Второ, това ще бъдат групи на хора, които са над 70 годишна възраст. По предварителен план, държавата ще бъде разделена на 7 региона. Да бъдат разположени отговорни РЗИ-та, които отговарят за целия регион, с ясно разписани логистични връзки между съответните РЗИ-та в региона. А в случаите, в които цели групи трябва да бъдат вакцинирани, ваксината ще отива при тях. Обсъждаме варианта, в който да направим и мобилни екипи там, където това е наложително да се отиде с по-голяма група от вакциниране, например в домовете за възрастни хора или в училищата. Все още обаче в училищата ще могат да бъдат вакцинирани единствено пълнолетните. Децата за сега са изключени. Това е също един проблем за бъдеще. Ще има ли ваксина за децата? Европейската агенция по лекарствата продължава проверките на ваксините и ще обяви решението си на 29 декември. Но още преди него европейските държави се оборудват с фризери и хладилници за ваксините, защото предварителните данни са обнадеждаващи. Аз лично казвам, аз ще се вакцинирам. Аз вярвам на това, което ще реши Европейската медицинска агенция. А дали освен безвредни ваксините ще са и ефективни? Отговорът на този въпрос, според академика, ще бъде ясен след 2 години. Народното събрание даде зелена светлина на кабинета да купи 4 вида ваксини срещу коронавирус, които са одобрени от Европейската комисия. Това стана след бурни двучасови дебати, в които управляващи опозиция влязоха в остър спор. Дали да бъде изслушен премиерът и дали ваксините са доброволни, безопасни и безплатни. Подробностите от Николай Минков. Още в началото на пленарния ден управляващи опозиция се скараха, след като предложението на БСП да бъде изслушен премиера бе отхвърлено от мнозинството. Елате тук, господин Борисов, и обяснете на българския народ какво правите. Оплашен от ситуацията и отказваш да поеме отговорността за последиците от кризата, иска от нас, народните представители, да му подпишем празен чек и да ни ползва като индулгенция за това, което предстои. Купуването на ваксини и вакцинирането срещу COVID-19. Когато цялото общество е настръхнало и когато е разделено,
Ние трябва да дадем на българите спокойствие, сигурност, прозрачност и информираност. От ГЕРБ обвиниха левицата, че политизират темата за ваксините и насаждат разделение в обществото. Вашата обсебеност в желанието да видите министър-председателя тук може да бъде обект на дълго психологическо изследване. Моля ви да не допускате и внушения, които, за съжаление, наистина имат като последствие разделение на българското общество. Защото само ако сме единни и не внушаваме страх на българските граждани, като очакваме от това да имаме политически дивиденд, само тогава може наистина да покажем един парламент, който се очаква от българските граждани. От ДПС заявиха, че ще подкрепят кабинета, но поискаха широка разяснителна кампания за ваксините. При липса на специфично лечение, което така или иначе не беше открито до този момент, ваксините отново ще върнат тази надежда. Ясно е обаче, че трябва да се направи много добър анализ за това, доколко те са ефикасни и доколко са безопасни. Мнозинството отхвърли предложението на БСП изрично да се запише, че ваксината ще е безплатна и доброволна. Здравният министър отново увери, че тя няма да влиза в имунизационния календар и не е задължителна. Ваксината ще се поставя след информирано съгласие от всеки един пациент, който пожелая да си я постави. Ваксината ще се поставя от лекар, който ще прецени какво е здравословното състояние на всеки един човек. Не отнемайте надеждата на българските граждани за ваксинация. Когато светлината загасне, е много по-тъмно, отколкото би било, ако не е била запалвана изобщо. Благодаря ви. С 107 гласа за и 19 въздържали се, парламентът даде карт-бланш на кабинета да закупи ваксините. И още едно депутатско решение е: здравните власти ще могат да поставят под карантина заразените с коронавирус чрез обаждане по телефона, имейл или SMS. Предписанието за карантиниране ще се смята за връчено, само ако заразения върне обратно съобщение. Глобата за нарушаване на карантината е 5000 лева. Предписание за PCR тест ще се издава и на лица, които са с положителен резултат от бърз антигенен тест, направен от авторизиран изпълнител на медицинска помощ. Това съобщиха от Здравното министерство. А ето и данните за разпространението на вируса у нас днес. 3138 нови случая при направени 8478 PCR теста. Това означава, че близо 37% от тях са положителни. Президентът Румен Радев призова планът на правителството за възстановяване и устойчивост на България да не се превръща в средство за усвояване на финанси чрез саниране и строителство. Той представи предложените от президентството проекти за модернизация на България, за прозрачно и ефективно управление, разработени от неговата администрация и експерти. Според държавния глава, правителството твърде рано е затворило общественото обсъждане на плана за развитие на България. Изразява съмнение, че от 29 ноември, когато е спряно обсъждането до внасянето му на 30 април в Европейската комисия, правителството може да прави промени и да защити точно определени проекти. Също така вярвам, че не след дълго ще имаме правителство, което ще има амбицията да работи ефективно и качествено в интерес на българските граждани, а не на определени бизнес кръгове. Правителство, което ще няма да взема решения за изключително кратко време, в рамките на минути, за милиарди, без достатъчно обосновки, без достатъчно информация, без ясния механизъм. Президентът изрази надежда, че към 2023 година, когато ще започнат плащанията по утвърдените проекти, вече ще са въведени конституционни, законови и организационни промени в посока на прозрачност и отчетност. Неведнъж съм споделял, че каквито и социални и икономически модели да прилагаме, каквито и финансови средства да изразходваме, те няма да имат ефект и полза за обществото, ако не се смени моделът на управление. Докато не засилим гражданският контрол върху работата на правителството. Докато не установим ясни механизми за прозрачност, отчетност и отговорност в неговата работа. Сред проектите, предложени от президентството по плана за възстановяване и устойчивост на България, е изграждане на Национален център за наводнения контрол и управление, както и изграждане на център за ранно генетично-диагностична мрежа. Ако човешкият живот наистина е ценност, ние трябва да имаме техническа система, която да позволява постоянен мониторинг на
всички неблагоприятни фактори, да позволява анализ и оценка на риска в изключително кратки срокове, да позволява предотвратяване на аварии, бедствия и катастрофи и управление на кризи. Да насочим по-голямо внимание върху ранната диагностика, превенцията на временната медицинска помощ, а не само върху болничната помощ и доставката на лекарства. Президентът призова общественото обсъждане на плана за развитие да остане отворено по-дълго. Днес стана ясно и, че държавният глава не предвижда отлагане на предстоящите парламентарни избори. Очаква институциите да създадат необходимите условия за прозрачен, честен и безопасен за здравето на гражданите изборен процес. Прокурор, който да разследва главния прокурор, предлагат управляващите. Депутати от ГЕРБ и Обединени патриоти внесоха в парламента промени в Наказателно-процесуалния кодекс и Закона за съдебната власт. През тази година, както от Еврокомисията, така и от Венецианската комисия, препоръчаха да се въведе механизъм за разследването на обвинител номер едно. Темата следи Иво Никодимов. Добър вечер! Това е втори опит за тази година да се създаде механизъм за разследване на евентуални престъпления, извършени от главния прокурор. Първото предложение беше това да се прави от шефа на инспектората във Върховната касационна прокуратура, който да се избира от прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Този вариант беше скептично прият, както от експерти, така и от Венецианската комисия. Като основната забележка беше възможността за зависимост от главния прокурор. Междувременно Конституционният съд излезе с тълкователно решение, което казва, че всеки прокурор може да разследва главния прокурор. Според конституционните съдии, в момента, в който се образува разследването, прокурорът става абсолютно независим и неговите актове не могат да се контролират от главния прокурор. Така се стигна и до днешното предложение на управляващите. Предложението на управляващите е прокурорът, който ще разследва главния прокурор, да има минимум 12 години магистратски стаж. Тоест да отговаря на изискванията за прокурор във Върховната касационна прокуратура или съдия във Върховния касационен съд и Върховния административен съд. Освен това, трябва да има статут на несменяемост, последната му атестационна оценка да е много добър и през последните 5 години да не са му налагани дисциплинарни наказания. Право да предлагат прокурор, който ще разследва главния прокурор, ще имат минимум 6 членове на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, а самият избор на прокурора, разследващ главния прокурор, ще се прави от пленума на Висшия съдебен съвет. Пленумът на Висшия съдебен съвет ще избира кандидата с обикновено мнозинство. Така няма опасност едната от колегите да блокира избора. Актовете на прокурора, който ще разследва главния прокурор, ще подлежат само на съдебен контрол. Делата за престъпления, извършени от главния прокурор, ще бъдат подсъдни на специализирания наказателен съд. Освен това, прокурорът, който ще разследва главния прокурор, няма да бъде подчинен на обвинител номер едно. И спрямо него главният прокурор няма да има функции на методическо ръководство. По този начин смятаме, че ще отговорим на всички препоръки, които през тази година получихме, както от Европейската комисия, така и от Венецианската комисия. Ще изпратим в близките дни този законопроект за становище на Венецианската комисия, като молбата ще бъде да се произнесат в разумни, но за сметка на това, кратки срокове, като идеята е веднага след като получим становището да бъде приет законопроекта. Ако законът бъде приет, в едномесечен срок ще трябва да бъдат издигнати кандидатури за прокурор по разследването на главния прокурор, а в 3-месечен срок Висшия съдебен съвет да избере един от кандидатите. Комисията за енергийно и водно регулиране обсъди нови цени на водата в 26 региона на страната за следващата година. Те се движат в широк диапазон, но от поскъпване 6% до поевтиняване с 22% за различните ВИК дружества в страната. Ако предложението бъде прието. В София водата ще се повиши с около 17 стотинки за кубик, в Разград с 20 стотинки, в Плевен с 6 стотинки, във Варна с 3 стотинки. Най-голямо поевтиняване ще има в Видин. Близо 50 стотинки виждате. Следва Добрич с 45 стотинки, Сливен с 43 стотинки и Ямбол с 35 стотинки на кубик. Хората в Добрич смятат, че и новата цена на водата ще е висока. Ако пием и кристална чиста вода, добре, да не трябва да си купуваме.
трябва да е не повече от 2 лева. Сливен и Ямбол са доволни. Ми за мен е добре, аз съм сама. Добре се отразя. Всеки сега в тази пандемия всичко ми е трудно. От ВК дружествата в Сливен, Ямбол и Добрич категорично се противопоставят на предложението. Според тях и сега действащите цени са много ниски, а за инвестиции не може и да се говори. И в момента трудно изпълняват задълженията си, забавят заплати, изплащат кредити, работят на загуба. Дружеството ще влезе в технически фалит и в условията на трайно засушаване, което тенденцията и през тази зима е такава, просто ще фалираме. Не може да се разчита през таксата за водоснабдяване, през цената на водата, да бъдат направени тези инвестиции. Ние искаме да запазваме на съществуващата цена. Инвестицията няма откъде да дойдат, няма как да се реализират при положение, че няма пари за тази дейност. Не са имали предвид, че цената на електроенергия за постоянно расте. Заради стари задължения за електроенергия, дружеството в Добрич е получило кредит от новосформирания ВИК холдинг. При намалена цена връщането му ще бъде почти невъзможно. Според регулатора, промяната на цените се извършва на база анализ за 3-годишната работа на дружествата. Имаме области, в които цената на услугата се увеличава. Намаление на цените се отчита основно за оператори, които не са си постигнали изпълнение на инвестициите или показателите за ефективност. Какво ще бъде окончателното решение на енергийния регулатор, ще стане ясно в края на годината. Сега към населените места без достъп до интернет. Децата там дори да разполагат устройства, нямат никакъв шанс за онлайн образование. И не само това. Някои от тях дори получават отсъствие, защото живеят на място, където сигналът на мобилните мрежи изобщо не стига. Историята за на практика липсата на равен достъп до образование е от село Баурене в община Криводол. Вижте. Лозана и родителите й живеят в края на селото. В първите дни на онлайн обучението се налагало да работи с учителите си чрез обикновена телефонна връзка. Те извънеха, обясняваха и по телефона и тя учеше с този телефон. Сега добри хора подарили на детето телефон, който може да осигури интернет връзка чрез предплатена услуга. Ваучерът струва 15 лева, но понякога и той не е надежден. Днес един от господина ми изпрати тест, обаче аз не можах да го видя и не съм го решавала още. Защото нямам интернет. Детето пак опитва да го направи, но не може да отвори нищо. Имам мобилни данни, обаче са прекалено малко. Трудно се справяме, защото аз работя на 4 часа. Гледам една баба, взимам 250 лева. И не може за ток, за вода, за облекло, за храна, за всичко с тия 250 лева. Просто няма как да вкарвам всеки път ваучер, за да мога да учи. Виктория обяснява, че дори когато купят ваучер за интернет, наличието му е под въпрос. В много райони от северо-западна България интернет покритието е слабо, независимо дали е кабелно или мобилно. Родители ни сигнализираха, че това води и до друг проблем – неизвинени отсъствия на децата. От регионалния инспекторат по образованието коментираха, че към тях не са подадени такива сигнали. След репортаж посвети у нас за изискването бездомните хора да бъдат настанявани в приюта в Русе след задължителен отрицателен PCR тест, проблемът вече е решен. Създадена е организация, социалните служби и здравната инспекция да поемат разходите за изследването. Но за да се случи това, хората без подслон първо трябва да подадат молба за еднократна финансова помощ, което до сега не се изискваше. Не е ясно обаче колко от тях биха го направили. Затова социални служители се отзовават и на сигнали на граждани за бедстващи хора на улицата. След това бездомниците ще бъдат издирени и тествани за коронавирус, увериха от общината в Русе. Премиерът събра ресорните министри на тема новата банкова ваканция за пострадалите от COVID-кризата, хора и бизнес. Беше отчетен напредък по отношение на икономическите мерки. Ето още. Положихме много тихи усилия и за радост колегите от Европейския банков орган разрешиха българския бизнес да ползва този мораториум и да отложиме плащането на лихви или главници по кредитите в следващите месеци, докато трае пандемията. Това е една дълго очаквана мярка от бизнеса. При предния път бизнеса разсрочи над 9 милиарда лева свои кредити. Една много важна мярка, считам, че това е от най-силните икономически мерки. Благодаря на колегите от Българска народна банка, които бяха в комуникация с Европейския банков орган и се стигна до това решение. Към момента очакваме насоки и съответните документи от Асоциация на търговските банки, които да бъдат предоставени в БНБ за одобрение.
Европейската комисия реши днес отново да заведе дело срещу България заради качеството на въздуха. Страната ни вече беше осъдена през 2017 година. Повторното даване на съд е заради неизпълнение на решението от преди 3 години и продължаващото системно неспазване на пределно допустимите стойности на прахови частици във въздуха. Какви могат да бъдат последствията за България? От Десислава Апостолова. Решението на съда от 2017 година не беше свързано с налагането на финансови санкции. Страната ни трябваше да покрие съдебните разходи по делото и да предприеме мерки за подобряването на качеството на въздуха в най-кратък срок. Според Еврокомисията обаче това не е станало. Данните от 2017 насам потвърждават, че установеното от съда системно и постоянно неспазване на допустимите стойности продължава. Затова днес Брюксел отново реши да заведе дело срещу България, като този път съдът може да наложи и финансови санкции срещу страната ни, както за времето изминало след първото решение, така и за времето от второто решение до осигуряването на цялостното му изпълнение. Според Брюксел, повечето мерки, за които България е докладвала, са още в подготвителна фаза и предстои да влязат в действие чак през 2024 година. В страната ни се наблюдават някои от най-сериозните превишавания в целия Европейски съюз, както на годишните, така и на дневните пределно допустими стойности на прахови частици, което представлява сериозен риск за здравето на хората. И тема с продължение. Какво се случва зад стените на психиатричните болници в Бяла и Царевброд? Провериха репортерите ни след шокиращите разкрития в доклада на Съвета на Европа за физическо малтретиране на пациенти. От двете болници отричат настанените там за лечение хора да са тормозени. За директора на психиатричната болница в Царевброд, доктор Нели Николова, констатациите в доклада са тежки и шокиращи, а намерените вериги в стаите на санитарките не се използват от години. Няма пряк контакт между това средство и тялото на пациента. Така че с вериги пациенти въобще не са били вързвани в тази болница. Обяснява, че забуйстващите пациенти се използват колани. Механизма на отключване е с ето това ключе. По този начин се отключват и се маха. Това е, както виждате, за ръка. Тази част се закрепва за леглото. И е обезопасен и е щадящ. В болницата в Бяла обаче признават, че при тяхна вътрешна проверка е имало случай на забравени пациенти, вързани с колани. Веднага са последвали дисциплинарни наказания за отговорния медицински персонал. Просрочването при единия пациент е с 2 часа, при другия с 3 часа и половина. Щом комитета е счел, че закупчаването на коланите с катинари е нехуманно, ние ще търсим друго решение. В момента в психиатричната болница са настанени 192 пациенти, някои от тях след извършени убийства. Лекуват ги само 5 психиатъра, а назначеният медицински персонал е от 96 души. Заплатите в, специално в стационарната психиатрична помощ са възможно най-низките. На санитарите са 819 лева, основна заплата. На сестрите са 1290. Сред пациентите има 11 заразени с коронавирус и са изолирани. Болницата се намира в покрайнините на Бяла. Сградата е построена преди 120 години като казарма, по-късно е преоборудвана в психиатричен център. Очаква се да и бъде направен ремонт за 250 000 лева. Мощна експлозия в района на английския град Бристол. Взривил се резервуар за химикали в станция за пречистване на отпадни води. Загинали са 4 души, съобщиха от полицията. На място има 10 линейки. По информация на посолството ни в Лондон няма данни за пострадали българи. Мисията ни е в контакт с местните власти и в готовност да окаже съдействие при необходимост. Следствието е в първоначален етап. Причините за тежкия инцидент още се изясняват. А скандал от унгарски евродепутат в Брюксел разтърси Будапеща. Премиерът Орбан разкритикува действията на своя вече бивш съпартиец. Пред белгийски медии организаторът на партито, което сложи край на политическата кариера на Йожеф Сайер, заяви, че присъствието му на подобни събития не е било прецедент. Още от Дженан Дорал. Йожеф Сайер, унгарски евродепутат в продължение на 16 години, известен с хомофобските си възгледи и един от авторите на текстовете в унгарската конституция, които забраняват еднополовите бракове.
Доскорошен съратник на Виктор Орбан и съосновател на управляващата в Унгария Фидес. Политическата кариера на Сайер вероятно приключи, както в Брюксел, така и в Будапеща, след като в петък той беше заловен на незаконно секс-парти в белгийската столица. Появиха се митове около бягството му от полицията по водосточна тръба в оскъдно облекло и твърдения, че у него са открити наркотици, което той отрече. Но призна, че е присъствал на партито. Съжалявам, че наруших правилата на парламента. Поведението ми беше безотговорно и ще си понеса последствията. Той напусна както Европарламента, така и партията си. А пред унгарски вестник Виктор Орбан заяви, че действията на Сайер са били неприемливи, непростими и не отговарят на ценностите, които изповядва неговото политическо семейство. Организаторът на злополучното парти разказва, че обикновено се събирали по 100 души. В петъчната вечер сбирката била по-скромна. Не знае предварително с какво се занимава унгарецът, но не намира присъствието му за нещо необичайно. Да, той беше тук, както са правили много други политици от различни държави. За събирането в петък се знае, че още един човек се е позвал на дипломатическия си имунитет. Неговото име обаче не се съобщава. Световни лидери и политици изпращат съболезнования след смъртта на бившия френски президент Валери Жискар Дестен. Той почина на 94 години от коронавирус. През 1974-та Дестен става най-младият президент на Петата република. В 7-годишния си мандат прекратява силната държавна намеса в икономиката и въвежда социални реформи, с които променя обществото. Полага основите на единната европейска валута, заедно с бившия западногермански канцлер Хелмут Шмидт. Работи за разширяване на общия пазар, за диалог между изтока и запада и е ключова фигура в изготвянето на проекта за европейска конституция. Тази вечер президентът Емануел Макрон ще отдаде почет към Валери Жискар Дестен в обращение към нацията. А Световната здравна организация предлага пътуването в чужбина да се осъществява само след електронни удостоверения. Дали си вакциниран? От организацията обаче не препоръчва да има паспорт за имунитет за преболедувалите COVID-19. В Русия, където първи регистрираха ваксина, вече са имунизирани над 100 000 души. Очаква се по-мащабна вакцинация да започне следващата седмица. Над 45 000 души по света участват в изпитанията на руската вакцина Спутник V. Имунизацията във федерацията вече започна. До сега над 100 000 граждани вече са вакцинирани. Ваксината Спутник V се доставя във всички региони на Русия. Руската ваксина се поставя на две дози. Втората е 3 седмици след първата. Сред първите вакцинирани ще са медици и учители. Ваксината стана една от първите регистрирани в света. Защо? Защото използвахме в основата и безопасен и човешки аденовирусен вектор. Той е изучаван с години и това беше също една от причините да одобрим ваксината още през август. Споменах за ефективност над 90%, всъщност достигнахме ефективност над 95%, ако я измерваме на 42-я ден след първата инжекция. Невъзможно е да се разболеете от COVID от ваксината, защото тя съдържа само кода на този тип коронавирус. Използването на два различни вектора или два преносителя на заразата я прави още по-ефикасна, обясни руският представител. Близо 2 милиона и 400 хиляди са регистрираните с COVID-19 в Русия. Страната е на четвърто място по света по заразени след Съединените щати, Индия и Бразилия. Наближава Никулден и по рибните пазари и борсите започнаха проверки на Агенцията по безопасност на храните. До края на седмицата инспекторите ще обикалят търговски обекти в цялата страна. Има ли нарушения и на каква цена тази година ще купуваме шарана за празника? Картината е от Варна, Бургас и Русе. Вижте в следващия репортаж. Традиционният никулденски шаран тази година се предлага на цена от 6 до 8 лева. Дунавски шаран тази година много трудно. Дунавският шаран се различава, тя е дълга. Див, не е мазен. Как ви се виждат цените? Ими малко завишение, има какво да правим. Няма как. Трябва да се яде, нали, празник, все пак християнски. Много хора обаче, особено от Варна и Бургас, предпочитат на празничната трапеза да има черноморска риба. Тази година на пазара се предлага чернокоп, заргана, кая и кефал. Просто чернокопа е най-търсената риба за в момента. А защо не традиционния шаран? Еми, шарана може би в по-късен етап. Този път вземах бяла риба или кефал за платия.
с лук, нали знаете как става. От агенцията по храните правят проверки по рибните пазари в цялата страна. Във Варна до сега са проверени 35 обекта, няма фрапиращи нарушения, няма и конфискувана стока. Несъответствията, които са констатирали инспекторите, са с предписание, с определени срокове за отстраняването им. И докато проверките вървят, търговците на риба се притесняват най-вече от липсата на клиенти. Според тях потока от хора по борсите е намалял с близо 70%. Коронавируса всичко върка. Отразява се всичко. Хората са наплашени, не излизат. От 3 до 10 хора я минат, това е. По магазините няма опашки, а търговците са направили организация за спазване на противоепидемичните мерки. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни, в мобилното ни приложение и социалните мрежи. Приятна вечер!